здравната система те кара да се чувстваш малък и незначителен, свържи се с нас на горещата ни линия или на www.npo.bg. Национална пациентска организация. Излязох от болницата и тръгнах. Един гълъб беше каснал на бордюра и кълвеше парче хляб. Забелязах, че втората линия на пешеходната пътека се е изтъркала. След това момиче с тъмнокафяви обувки с дебел грайфер ме попита колко е часа. Аз продължих загледам в напуканите плочки на тротуара. Утре пак трябваше да ходя до болницата. Някаква рекламна листовка се опитваше да излети от асфалта, но остарялата ми обувка я приковала отново към земята. Ако здравната система те кара да ходиш с наведена глава, свържи се с нас на 0700 105 15 или на www.npo.bg. Национална пациентска организация.